Здравейте! Добре дошли в Пилата за начинаещи с мен Диляна Костова. В днешния епизод ще наблегнем върху силата и стабилността в горната част на тялото. И днес, както всеки друг път, искам от вас да бъдете по-осъзнати и да можем всеки следващ път да контролираме все повече тялото си, да го наблюдаваме и да го развиваме в тази насока. Контрол, дишане и център. Нашите три любими принципа от Пилатес. Нека започваме. И както всеки следващ път, започваме с паралелни стъпала. Леко свити колене. Леко раздвижваме коленете. Повдигнете пръстите на краката, след това леко петите. Отново, пръстите на краката, петите. При повдигането на пръстите на краката и при свалянето им започнете отвън навътре. И отново, отваряме отвън навътре, прилепяме пръстите на краката. Отново, от малкото към големия пръст. От малкият към големия пръст. Още веднъж. Чудесно, хубаво разполагаме стъпалата долу на пода. Разполагаме петите, коленете. И вървим нагоре по линията на тялото. Таза леко напред и назад. Съвсем лекичко да намерим нашия неутрален кръст. Там, където не ни боли, активираме центъра, активираме нашия корсет, затваряме гръдния кож, удължаваме врата, рамеца далече от ушите и лопатките започваме да ги наместваме, като накрая ги събираме в една точка. Soft V. Чудесно. И тук леко изнасяме тялото напред. Вдишваме и бавно връщаме петите долу на пода. Дясна ръка. Вдишваме догоре и бавно издишаме. Като държим през цялото време раменете далече от ушите. Вдишваме с двете. И издишваме. Сега само дясна. Вдишваме. И издишваме. Само ляво. И издишваме. Дясна. И издишаме. Лява. И издишаме. Задържаме двете горе. Повдигаме. Отваряме раменния пояс. И приземяваме. Отново. Вдишваме. Отваряме. И да. Отново. Вдишваме. Оп, един кръг. И приземяваме. Отново повтарям за контрола. Контрола на тялото. Бавно. Прецизно. Вдишваме, отваряме гръдния кож, отваряме раменния пояс и издишваме отново. Дишаме, издишаме. Дишаме. Следващото движение е леко гъмуркане напред. Гъмуркаме се и отваряме. И отново гъмуркаме се. И отваряме. Отново. И раз. И център. И отново. Раз. И център. Вдишваме. Пръсти колене точно напред. И отваряме раменния пояс. И отново. Раз. И отваряме. Те три пъти. Раз. И отваряме. Два пъти. Оп. Следен път. И задържаме. Задържаме тук. Един кръг. И втори. Държим баланс. Три. И четири. Удължаваме дясно. Баланс. И кръг. И раз. Два. Три. Ляв. Удължаваш. Седем. И кръг. Раз. Два. Свободно. Три. Като птици. И дясно. Раз. И център. Не забравяйте на пица във въздуха. Два. И ляв. Сдържаме. И отварям. Внимателно. Затваряш. Отваряш. Затваряш. Вдишваме. И издишваме. Вдишваме. И издишваме. И задържаме. Вдигаме. Отпуснете. Дишаме. И отпускаме раменете. Дишаме. Последен път. Чудесно. Много вдигаме баланс. И издишваме. Успокояваме пулса. Отново вдишваме. И издишваме, внимателно удължаваме дясна и отпускаме долу. Отваряме ляво. Задържаме и долу. Оп. Отново. Оп. Оп. И раз. Чудесно. И задържаме. Дишаме.
И издишаме внимателно, изнасяме дясното бедро. Дишаме в центъра и изнасяме. Ляво. Дишаме. И. Дишаме. И. Изнасяме. Пръсти. И. Страни. Пръсти. И. Страни. Пръсти. Пръсти. Следен път. И задържаме. От тук леко. Изнасяме, вдишваме. И издишваме. Дишаме. И издишваме. Удължаваме. Удължаваме. Всякъде с хубави прави линии. Дишваш. Издишваш. Дишаш. Дишаш. Ще 4. 3. 2. И задържаме. Отново. Нека се активираме. Малко предизвикателство за нашия център и гръб. Удължаваме гръбначния стълб. Опорният крак е леко свит, врата е дълъг. Отваряме. Задържаме тук и леко кръгче. И 8, 7, 6, 5, не се клатим, 4, 3, 2, 1 и кръстосваме. До. Дишаме и... Само още 4, 3, 2, 1 и леко стъпка и отваряме баланса с ляв крак. Задържаме тук. Задръж и диши, опорен крак е леко свит. Задръж, дишаме. И кръгче. И 8. 7 диши. 6. 5. 4. 3. 2. И леко. И раз. 2. 3 диши. 4. 5. Не останаха. Още 4. 3. 2. 1. И удължавам. Дишаш. Дишаш. И дишаш. И отново удължаваш. Три. Две. Едно. И стъпка. И дишаме. Горе. До. Дишваш. Издишваш. С контрол. И дълги линии. Раменете далече от ушите. И още 4. 3. 2. 1. Задържаш. Стъпка. И отваряме. Внимателно. От тук лекичко сгъваме коленете и навиваме гръбначния стълб. Roll down. Прешен. Попрешен. Попрешен. Докосваме пода и връщаме обратно. Прешен. Попрешен. Попрешен. Попрешне. Отново. Вдишваме. И издишваме. Навиваме гръбначния стълб надолу. Прешнен, попрешнен. Докосваме пода и връщаме от към гърба. Бавно. И отново. Дишаме. И издишваме. Връщаме обратно. Прешнен, попрешнен, попрешнен. Нека ви предизвикам. Повдигаме петите. Отваряме гръдния кош. Активираме центъра. Вдишваме. И отново продължаваме с навиването. Бавно, без да бързаме, защото трябва да запазим баланс тялото. Навиваме бавно. Прешлен, попрешлен, попрешлен, попрешлен. Докосваме пода. И връщаме обратно. Активирайте центъра. Активирайте центъра. Отворете гръдния кош. И бавно. Връщаме. Нека отново да пробваме. Този път малко по-прецизно. Отново вдишваме. Запазваме баланс. Леко свиваме коленете. Затваряме гръдния кош. И започваме да надвиваме гръбначния стълб. Затворен гръден кош. Издишваме. Прешлен, попрешлен, попрешлен,
докосваме пода и връщаме обратно. Прешлен, попрешлен, попрешлен. Последен път. Навиваме надолу. Петите са леко във въздуха. Слагаме длани на пода. И тук внимателно сгъваме дясното коляно. И сядаме в позиция мармейта или русалка. Полупреземяване. Седалище коси долу на пода. От тук лява ръка отпред. Поемаме въздух. Удължаваме точно настрани. Вдишваме. От тук слагаме дунта долу на пода. В диагонал от нас. Сгъваме лактия. Внимавайте с рамото. Не го вкарвайте напред. Рамото е далече от ухото. Лактия по край тялото. И удължаваме. Избутваме се отново от лакът. Удължаваме. Вдишваме. И издишваме. Вдишваме. Загребваме. И отново. Вдишваме. И загребваме. Използваме задната част на ръката. Или трицепса. За да се избутваме назад. Вдишваме. Плавно преземяваме тялото и се избутваме от трицепса. Хубаво разтягаме. Отново. И раз. Дишаме. И издишаме. Отново. Дишаш. И издишваш. Раз. Дишаш. И издишваш. Още веднъж. Последен път. Дишаме. Мало и сега. Слагаме и двете длани долу. Точно под раменете. Оттягаш хубаво бедрото. Удължаваш бедрото. Лакти по край тялото. Точно назад. Дишваме. Избутваме се. Издишваме. Внимателно. Преземяваме дланите. Точно под раменете. Вгънати лакти назад. Вдишваме. Избутваме се. Издишваме. Използваме изцяло горната част на тялото, за да извършваме действието с контрол. Дишаме. Но. Още четири. Още три. Още две. Последно. За секунда кръстосваме. Вдишваме. И издишваме. Чудесно. Връщаме обратно. Ръка назад. От тук отиваме на лакът. Долу на пода. Внимавайте. Активираме центъра и стабилността в горната част на тялото. Рамения полз го отворете, вместо да бъдат в линия. Не се отпускайте. Активирайте центъра и задръжте гърба силен. От тук повдигаме с бедрен став. И раз. Два. Държим коляното в линия с глезена и тазобедрен став. Коляното не виси. Повдигаме цялото бедро нагоре. Остренища част. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Задържаме. Тягаме напред. И удължаваме отново долу на пода. Сгъваш, повдигаш, удължаваш към мен. Връщаме обратно. Сгъваш, повдигаш, удължаваш. Връщаме долу на пода. Палец отива на пода. Сгъваме крака, отваряме коляното нагоре. Връщаш обратно към мен и обтягаш. И отново. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три. Последно. Раз, два, три. Задържаш. Пружнираме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Събираме коленете. Малка почивка. Вдишваме. Издишваме. 2, последно, 1. Чудесно. Внимавайте. Отново връщаме. Ето тук. Този път лявата ръка минава пред гърдите и я слагаме до дясното бедро. Малко в диагонал. Окей? От тук промушваме дясна ръка отдолу и се прегръщаме. Избутайте хубаво гърба, удължете гръбначния стълб и рамото е далече от ухото. От тук пускаме внимателно, докосваме пода с дясно рамо, отваряме, удължаваме, връщаме обратно на същото място
и се избутваме. И отново. Дишаш, избутваме се, издишаш. И отново. А раз, два, три, четири. А раз, два, три, четири. Раз, дишаш, избутваш, прибираш. Долу. Горе. Ще четири. Избутваш. Три. Избутваш. Две. Избутваш. Последно. Раз. Два. Три. И удължаваш дясна. Дръж коляното. Задръж. Ако е трудно, го слагаш долу на земята. Задръж във въздуха. Дишаме. Три. Две. Едно. И почивка. Поемаме въздух. И дишаме. Чудесно. Идваме в центъра. Отваряме стъпалата. Идваме малко по-напред на постелката. Ето леко ще раздвижиме таза и мускулите около таза и кръста. Поемаме въздух. Стискаме бедрата. Дишаме и навиваме таза напред. Издишаме. Отново. Дишаме и издишаме. Ще може четири. Ще три. Две. И задържаме. Набиваме хубаво таза напред. Отваряме гръдния кош. Внимавайте. Малко предизвикателство. Десния лакът точно под рамото. Левия лакът точно под лявото рамо. Внимавайте с раменете. Далече от ушите не го забравяйте. Таза е напред и център е прибран. Вдигаме десен. И от тук въртим леко кръгче. Навън. И раз. Два. Дишай. Само още 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, задръж. Задръж, удължи. Внимавай. Още едно предизвикателство. Лявата. Задръж. Далече от ушите. 3, 2, 1. И връщаме внимателно. Лека почивка. 3. Две. Отново сме в центъра. Отваряме гърдите. Избутваме се от раменете. Ушите далече. Таза напред. Центъра е прибран. Вдигаме ляв крак. И кръгче навън. Държим дясното коляно точно нагоре към тавана. Не го отпускайте. Нека сме активни. Нека да има контрол. Колкото повече контрол проявяваме, толкова повече мускулни групи работят. Дишаме. Дишаме. Четири. Три, две и удължаваш. Задръж. Три, две, едно. Нека да ви предизвикам. Сгъваме коляното. Повдигаме и другото. Задръж тук. Може би да ми помахате с дясната ръка. Здравейте. Хайде сега и с лявата. Здравейте. Хайде и с двете. Ще успеем ли? Чудесно. Внимателно връщаме. И дишаме отново. Гмуркаме. И издишаме отново. Дишаш. Последен път. Тесно. Внимателно. Сгъваме. И правим смяна. Този път дясната ръка отпред. Хубаво прижимяваме седалищните кости долу на пода. Проверяваме дали имаме някъде болка. Ако можем да я фиксираме, я поправяме. Ако не, почиваме до следващото упражнение. Дясна ръка пред гърдите. Удължаваме хубаво гръбначния стълб. Поемаме въздух. Удължаваме, вдишваме. И от тук дланта отива диагонал. Лакът ти минава по край тялото назад. И удължаваме, издишваме. И отново. Вдишваме. Длан, лакът. Издишваме. И отново. Вдишваме. Раз. Оп. И отново. Вдишваме. И... Оп, отново, раз, два, три, връщаш, и раз, два, три, връщаш, удължаваш и се избутваш, използваме трицепса, за да се върнем обратно, окей?
Обещах ви, че ще работим за горна част на тялото. Така че ще трябва да се потрудим. Дишаме и... Опа! Още само две. Раз, два. Дишаме последен път. Раз, два. Мавай сега. Двете длани отиват долу, точно под раменете. Дишаш. Избутваш се. Отново. От трицепса. Избутваш се. Стегна център. Дълъг гръбначен стълб и дълъг брат. Брата е продължение на гръбначния стълб. Сближете в ежедневието си момента, в който ви боли врата, най-вероятно сте го отпуснали напред или настрани. Ако успеете да го коригирате на време, ще избегнете болки във врата. Дишваме. Издишваме. Дишаме. И задържаме. Секунда почивка. Вдишваме. Издишваме. И отново събираме. Този път дясната ръка нава отпред. Слагаме в близост до бедрото. И прегръщаме с лявата ръка от вътрешната страна. Се прегръщаме. От тук пускаме внимателно ляво рамо до постелката. Много внимавайте. Рамото е далеч от ухото. Отново. Докосваме. Отваряме. Връщаме. Избутваме се. Окей? Хайде заедно. И. Раз. Два. Три. Четири. Раз. Два. Три. Четири. И раз. Два. Три. И дигаш. Раз. Два. Три. Четири. Матал. Отваряш. Връщаш. Само още четири. Отваряш. И се избутвам. Още три. Ран. Отваряш. Бутваш. Само още две. И раз. И избутваш последно. Раз. Два. Три. И четири. Чудесно. Задръжте. Тук. Задържаме коляното. Отваряме. Задържаме тук. Издръжи, дишай. Чудесно. Мато. Оттягаш. Извинявам се, слагаме лакте под рамото. И от тук оттягате към мен. Връщаме долу. Сгъваме. Повдигаме. Оттягаме. Оттягаме. Долу. Сгъваме. Напред. Раз. Два на пода. Три сгъваш и повдигаш. Четири оттягаш. Долу. Долу. Оп. Горе. Оттягаш. Стъпка. Сгъваш. Повдигаш. Оттягаш. Стъпка. Сгъваш. Повдигаш. Оттягаш. Стъпка. Сгъваш. Повдигаш. Раз. Два. Четири. Раз. Два. Три. Четири. Последно. Раз. Два. Три. Задържаме. Задръж тук и дишай. Три. Две. Едно. И отново баланс. Задръж център. Три. Две. И стъпка. Леко отпуснете. Чудесно. Още едно предизвикателство от мен. Ще го пробваме отново. Удължаваме. Дишваме. И издишваме, навиваме таза отново. Дишваш. И издишваш. Дишваш. И издишваш. Още веднъж. И задържаме. Слагаме този път пръстче, пръстче. На който това му е трудно, все още слага лакът лакът, както одеве. Но нека пробваме да го усложним. Аз ще пробвам, който иска да пробва с мен. Ако не, лакът. Рамнете далеч от ушите. Таза напред. Стегна център. 10. Този път го обтягаме ниско долу по пода. Лявото коляно е точно нагоре. Пръсти, коляно сочат тавана. Кръгче. И едно. Две. Дишаме. Три. Четири. И само още. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Задържаш. И лява. Нека пробваме с дясната.
чудесно. Внимателно. Почивка. Вдишваш. Отново. Вдишваш. И фиксираме за другия крак. Ляв крак напред. Кръгче. А раз. Два. Три. Четири. Само още. Осем. Седем. Шест. Пет. Четири. Три. Две. Едно и задържаш. Дясна. Пробайте с мен. Извадка. Задръж тук. Здрасти. Отваряме. Имато. Три, две, едно. Изгъваме. Стрес. От тук. Отваряме дясна ръка. Слагаме я в края на постелката. И след това лява. Тук ще се завъртим и ще се обърнем в коленна опора. От тази позиция връщаме назад. Три длани. Едно, две, три. И се изправяме чрез рол-ап. Сега ще комбинирам рол-даун с пуш-ап. Тук бих искала да забележите вашия център, раменния пояс да бъде далече от ушите и лопатките събрани в една точка през цялото време. Внимавайте за натоварването в кръста. Затворен граден кош, активен център е равно на безопасен кръст. Не ни боли. Дишаме, издишаме, навиваме гръбначния стълб надолу и от тук внимателно, само с три длани. Едно, две, три. From position. От тук внимателно. Държим центъра стегнат, затворен граден кош, отворени рамене, отворени гърди, събрани лопатки, внимателно слагаме коленете на пода и от тук нека всеки сам да прецени до каква позиция може да пусне тялото надолу. Може да е само това движението, може да е това. Всеки сам да прецени силата на своето тяло. Важното е да имаме сила да се върнем обратно. Вдигаме коленете и връщаме назад. Избутваме се от дланите. Едно, две, три и ролап. Отново се удължаваме, вдишваме и издишваме. Пробваме напред. Едно, две, три. Проверяваме тялото. Докосваме с колене. Вдишваме. Издишваме и връщаме обратно. Едно, две, три и ролап. Отново вдишваме и издишваме. Три длани напред. Едно, две, три. Фиксираме тялото, коленете на пода. Пуш-ап. И връщаме обратно. Едно, две, три и ролап. Roll down. Едно, две, три. Коленете на пода. Пуш-ап. Избутваме се и се връщаме обратно. Едно, две, три. Roll up. Roll down. И глави напред. Едно, две, три. Фиксирайте центъра. И нека ви предизвикам още веднъж, който има повече сила. Нека пробва с колене във въздуха. И да върнем обратно. Едно, две, три. И roll up. Дишваме. И издишваме. И напред. Едно, две, три. И пуш-ап. Едно, две, три. И ролап. Последен път. Дишаме. И издишаме. Едно, две, три. И оставаме в пром позишън. Фиксираме центъра. Удължаваме врата. Отворете гърдите, съберете лопатите в една точка. От тук внимателно отлепете кръка, който е към мен и го задръжте. Внимателно стъпваме. От тук повдигаме другия крак. Дишаме. И слагаме коляното на пода. От тук се обръщате към мен. Отваряме гръдния кош. Хубаво, вкараме тази напред. Изравняваме. Задържаме в тази позиция. Отваряме. Поемаме въздух. Изправяме се. И задържаме. Чудесно. Повдигаме бедрото. И от тук рисуваме кръгчета. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. И задържаме. Поемаме въздух. И изнасяме напред, издишаме.
Дишаме и... Дишаме и... Не забравяйте за център, за гърба, за врата, за раменете. Последни две. И последно задържаме. Стъпка и лекичко напред коля. Цялото тяло отива напред. Пръсти колене точно към мен. И отново избутваме. Отваряме. Задържаме. Задръжте тук. Повдигаме. Напред. Стъпка. Връщаме. Повдигаме. Напред. Стъпка. Отваряме. Задържаме. Стъпка. Отваряме. Стъпка. Отваряме. Сега задържаме. Тук. Задръж. Внимателно палец на пода. Задържаме тази линия. И само събираме ръцете. Активен център. Дълъг гръб. Отваряме. Отваряме. Удължаваш. Последен път. Задръж. Внимателно. Нека да пробваме палеца да се отлепи от пода. И да съберем ръцете. И раз. Връщаш. И два. Три. И да задържим. Четири. Чудесно. И почивка. Леко развежете раменете. Три. Две. Смяна на крака. Отваряме. Удължаваме. Задържаме. Отиваме надолу. Докосваме пода. Фиксираме тялото. И отново вдишваме. Задържаме. Удължаваме и кръгче рисуваме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и удължаваш. Дишваме и... Дишаме и... Дишаме. 4, 3, 2, едно. И стъпка. Буташ. И отваряме. Стъпка напред. Буташ. И отваряме. Стъпка напред. Отваряме. Активен център. И удължаваш. Отново. Удължаваш. Само още три. Отваряме. И. Още две. И. Следно. И чудесно. И задържаме. Внимателно връщаме палеца долу. Предното предизвикателство. Активен център. Силен гръб. Фиксираме. Нали? Докосваме. И. Три. Две. Едно. Задържаме. Повдигаме. Повдигаме. Долу. Повдигаме. Повдигаме. Оп. До. Задържаме. Оп. До. Отново. Оп. Сега нека да задържим. Горе. И. Две. Следно. Шестесно. И прибираме. Внимателно раздвижваме раменете. Три. Две. Едно. Чудесно. Лява ръка. Слагаме края на постелката. След това дясно се обръщаме. Голяма опора. Тук внимателно обтягаме кръга, който е към мен. Обтягаме назад. След това и другия. Удържаме тук. Удължаваме хубаво гърба, гръбначния стълб. Активен център. Внимавайте с лактите. Леко ги пресвийте и отворете широко пръстите на ръцете. Удържаме тук. Внимателно. Изгъваме коленете, изнасяме таза назад и от тук 10, кръгът е към мен, го изнасяме напред. Стъпка. Изнасяш. Другия.
Редувам. И раз. Раз. И дишаш. Отдишваш. Още четири. Три. Две. Едно. И фиксираме отново в пром позишън. Държаме тук. Внимателно слагаме коленете. Пуш-ап. И връщаме обратно назад. Едно, две, три. И рол-ап. Издишаме. Дишаме и навиваме като роло гръбначния стълб. Отново раменете далече от ушите. Три длани напред. Едно, две, три. Пром позишън. Колене на пода. Пуш-ап. Избутваме се и връщаме назад. Едно, две, три и рол-ап. Рол-даун. Три длани напред. Едно, две, три. Перфектен пром позишън. Колене на пода. Пуш-ап. И връщаме назад. Едно, две, три и рол-ап. Нека да го усложним за тези, които се чувстват по-силни днес. Рол-даун. Три длани напред. Едно, две, три. Дишаш. Издишаш и връщаме. Едно, две, три и рол-ап. Дишаме. Издишаме. Навиваме. Напред. Едно, две, три. Раз, два, три. Последен път. Дишаме. Издишаме. Задържаме на пром позишън. Слагаме коленете. Имаме едно последно предизвикателство за днес. Слагаме дланите точно под гърдите в позиция диамант. Нека пробваме. Който се чувства стабилен да го пробва, който не, прави пуш-ап, който до сега прави. Слагаме позиция диамант на дланите точно под гърдите. Лакте минава по край тялото назад. Гърба е дълъг, центъра е стегнат. И от тук дишваме, избутваме, издишваме. Още веднъж. Последен път. И повдигаме в пром позишън. Удължаваме назад и връщаме. Едно, две, три и рол-ап. И продължаваме. Навиваме отново гръбначния стълб надолу. Три длани напред. Едно, две, три. Нека всеки сам да избере своята позиция на дланите. Слагаме коленете. Аз отново ще направя диамантен пуш-ап. Дишаме. Избутваме, издишваме. Отново вдишваме надолу. Последен път. И задържаме. Само дишаме. Поемаме въздух. И издишаме. Внимателно от тук. Отваряте ръката, която е към мен. Внимателно сгъваме и преживяваме. Внимавайте сега. Десен крак отгоре. Левия отдолу и сме изцяло на лявото бедро. Повнимателно. Отваряме. Задържаме баланс. Един хубав кръг. Далече от тялото. Внимавайте. Дунта не е близко, защото така спираме движението на рамото. Удължаваме далече. Дунта. И се избутваме, задържаме баланс. Удължаваме гръбначния стълб, затваряме гръдния кош и задържаме. Дишаме и внимателно сгъваме коленете и издишаме, приземяваме отново. Задържаме баланс. Дишаме. И издишаме. Задръж. Активираме силата на цялото стръжна част на тялото. Стабилността в раменния пояс. Отворени гърди, отворен гръден кош, активен център. И внимателно сгъваме, приземяваме и отново отваряме, задържаме, баланс, кръг и фиксираме. Де, от тук, ако може, лек твист и връщаме обратно. Твист, дишваш и дишваш. Внимателно приземяваме от тук. Център. Удължаваме и отново гмуркаме. Бавно. Прешлен, попрешлен, попрешлен, попрешлен. Навиваме гръбначния стълб долу на пода.
поемаме въздух, ръцете над главата, тръгваме да издишваме с ръцете напред ни водят и прешен по прешен се изправяме, като се гмуркаме. Отваряме и бавно издишаме. Прешне по прешне. Който му е трудно, може да сложи ръцете на пода. Ето тук. Да тръгне с гърдите, да се подпре и да си помогне с бедрата. Има варианти за всичко. Издишаме. Може да си помагаме. Дишаме. Издишаме. Помагаме си. И удължаваме. Още веднъж. Прешлен, попрешлен, задържаме кръста на пода. Кивен център, прибираме ляво коляно към гърдите, удължаваме дясното бедро напред, вдишваме и смяна. Раменете далече от ушите, лакти се лекичко навън, дишаме и удължаваме хубаво, силно бедро. Силно бедро, дълго. И дишаме, раз. Три, четири. И задържаме, обтягаме, вдишваме и... И още четири, три, две, едно. И прибираме коленете към гърдите, главата долу. Леко развижваме дясно и ляво. Три, две, внимателно. Лява ръка назад, обръща се към мен. Оп, и сменяме посоката. Продължаваме. Издръж. Ръмене задалеч от ушите. И от тук. Кръг. Стъпка. И удължаваш. Задържаш. Внимателно. Сгъваме коленете. И удължаваме. И раз. И два. Фиксираме. Задържаш тук. Внимателно сгъваме. И удължаваме. И раз. И вдигаш. Задържаш. Пускаме внимателно. Отново. Задържаш баланс. Раз. Два. Фиксираш. Поемаме въздух и леко усъкваме. Последен път. И долу внимателно. Тук отваряме. Дишваме. И издишваме. Отново. И издишваме. И сега, нека лекичко. Прешлен по прешлен да приземим гръбначния стълб долу на пода. Отново вдишваме. И издишваме напред. Повдигаме се. Дишаме и издишваме. Прешлен по прешлен, по прешлен, по прешлен. Дишаме и напред. Ще нашлягаме долу-долу, фиксираме центъра, рамения пояс е във въздуха, прибираме. Десен крак, обтягаме ляв, дишаме и смяна. И може лекичко да избутваме. И раз, два, три и още. Осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно и обтягаме. Внимателно сгъваме коленете, дясна към мен, обръщаме се. И се изправяме. Чудесно. От тук тягаме ляв крах навън. Задържаме. Вдишваме. През центъра. И удължаваме. И отново. Дишаме. И удължаваме. Отново. Дишаме. И удължаваме. Следен път. Дишаме. И удължаваме. Внимателно. Събираме напред. Леко раздвижете. И правим смяна. Удължаваш. Дишваш. И. Горе. Отваряш. И. А, фиксираш. Но. Вдишваш. И издишваш. Седем път. Дишаш. И. Тесно. Матом да разумяваме. Леко кръстосваме се, сеем леко небрежно. Опуснете коленете. Отваряме отново. Отворете леко, движете бедрата.
Отваряме коленете навън, отпускаме напрежението в бедрата, отворете пръстите, отпуснете ги, намерете вашата позиция, удължете гръбначния стълб, рамете далеч от ушите, поемаме въздух и издишаме. Ще приключим с спайн твист. Палците в слънчевия сплит, поемаме въздух, вдишваме през носа и издишваме. Вдишваме в центъра и издишваме. Още веднъж и издишваме. Последен път и издишваме. Задържаме в центъра и отваряме. Отново вдишваме и издишваме. Последен път и издишваме. Чудесно. Благодаря ви, че отново бяхте с мен. Чакам ви отново. Останете с WNESSTV.